лоша, така че наистина си пожелаваме интересен, любопитен и резултатен двубой в следващите минути. ЦСКА с първо владение на топката в хората пред него. Абсолютно всички играчи на ЦСКА в наказателното поле. Стефан Велев бе адресат на подаването. Добре се намесиха обаче защитниците в бяло. А Спас Георгиев има вариант да сбърка и да направи живота на своите съотборници много тежък. Жириша, Гоян се откъсва сам също вратаря. Подаване към Гюкенс на зон. 1-0 за ЦСКА. Отличното начало на Ботев Враца бе опровергано след тази Шагоян към Назон. Поне в реално време ми се стори, че няма как да има такава, но виждаме на повторението отиграването на Спас Георгиев, което в никакъв случай не отива на професионален футболист. Това повторение по-скоро ни убеждава, че позицията на Дюкенс на зона е чиста. Първо попадение за Дюкенс на зон през новия сезон. Надълго и на широко бе коментирана темата с неговата форма и състоянието, в което той се прибра след участието си с националния отбор на Хаити на Голд Къп. Е това попадение. Може би е най-добрият отговор от стрелеца на ЦСКА. И най-ясно показва, че лека по лека той отново започва да възвръща формата си, онзи голов инстинкт, който му позволи да отбележи толкова много попадения през миналия сезон. Сигурно с неприятните игри, загуби срещу Сепси и Лудогорец оказват своето влияние. Да видим обаче тук дали Брайан Перея ще може да бъде изведен зад гърба на защитата. Резултата е изравнен, но Брайан Перея бе в засада поне с 1 метър. Врачани откриха пролука в отбраната на своя съперник, но подаването на Красимир Тодоров определено трябваше да бъде. Последните 13 срещи между двата отбора ще видим 13 победи за ЦСКА. Отново играч на Ботев Враца на път да сбърка. Шанс за Хайнц. Изключителна намеса на Федерико Бариус. Се намеси наистина подобаващо. Гола стана по същия начин след грешка тогава на Спас Георгиев. Този път Луис Суарес действа много хазартно. Удара на Хайнц не бе лош в никакъв случай. Ниско по тревата, но тримата централни бранители на Ботев Враца в наказателното поле. Брайан Перея също е там. Стефан Велев също. Добро подаване истин с глава. Страхотна намеса на Густаво Босато. Шопов се отказа. Центриране на Тибо Вион. Шанс за Шагоян. Изстрел на Шагоян. Спасяване на Бариус. Брайан Кордова пред тях действа Джонатан Линцет. А още по-напред по терена Жирир Шагоян, Тобиас Хайнц, Станислав Шопов, Матиас Фаетон и Дюкенс на зон. Един удар на Матиас Фаетон, разбира се, но там се изчерпва всичко. Сега обаче добре размениха подавания Шагоян и Хайнц. Дюкенс на зон в наказателното поле. Много опасен е точно там. Шанс за ЦСКА. Изключителен пропуск. А от прекрасна позиция, оставен абсолютно непокрит, Станислав Шопов бе длъжен да намери очертанията на вратата. Вярно с по-неудобния за себе си десен крак, но много сила опита да вложи Шопов в това изпълнение. Топката прелетя над вратата на Ботев Враца. Много неща в срещата можеха да станат ясни в 61-та минута. Вместо това резултат Шагоян. Добра визия от Шагоян. Матиас Фаетон в наказателното поле. Центриране. Шанс за Хайнц. Спасяване на Густав. Федерико Бариус, моля да ме извините. На първата част Хайнц имаше отличен шанс да стреля. Справи се по не лош начин с тази си задача. Хайнц отново. Бариус с отличен рефлекс обаче. Нова грешка в разиграването на топката за Ботев Враца. Дюкенс на зон. Отново спасяване на Бариус. Хайнц 2-0 за ЦСКА. Тук вече и Бариус нямаше какво да направи. Тобиас Хайнц дава с голяма доза сигурност победата на своя тим на
Този път Чавдар Ивайлов. Без въобще да види, че Дюкенс на зона е там, опита да намери свой съотборник. Отново феноменална намеса на Бариус при първия удар на Дюкенс на зона. Нямаше обаче нито той, нито Мартин Христов какво да стори при последвалия изстрел на Тобиас Хайнц, капитана на ЦСКА. Вкарва втори гол за своя тим и до голяма степен осигурява победата и трите точки за ЦСКА. Двойна смяна за Боте Враца. Двамата вътрешни полузащитници напускат терена. Чавдар Ивайлов. Нещо като удар се получи вместо исканото от Момчил Цветанов. Центриране без никакви проблеми. Густаво Босато улавя топката и ще бъде, струва ми се, последния играч в днешната среща, който ще играе с нея.